Здравейте! Вие сте с 20-та новинарска емисия на Студио Медиум за учебната 2013-2014 година. В нея ще ви представим срещата по проекта Aura Silent Expression – Body Language, която се проведе от 17 до 21 февруари в Испания. Срещата е по проект на програмата Коменски, която е подпрограма на европейската програма Lifelong Learning. Този проект партньори на нашето училище са училища от Словакия, Полша, Турция и Испания. От нашето училище в нея участваха ученици от 5 и 6 клас, както и учители, които пряко са ангажирани с дейностите по проекта. Срещата се състоя в град Гуадалахара, който се намира на около 50 км от столицата Мадрид. В този град е училището, което е партньор в проекта на испанска страна. Първият ден от срещата започна с приема на делегациите в кметството на града. След кратко запознаване с историята на града, гостите бяха поканени в залата за заседания на местния парламент. Там почетното място на кмета бе заето за 10 минути от нашата ученичка Меги Тодорова от 7 А клас. Кметът на Гуадалахара приветства гостите, като не пропусна да спомене, че преди 3 години в същата зала е гостувал и кметът на София, госпожа Йорданка Фандъкова. След посещението в кметството на делегациите бяха показани по-важните забележителности на града. В ранния следобед в салона на училището бе изнесен специален спектакъл за гостите, в който участваха всички ученици на училището домакини. Денят завърши с посещение на университетското градче Алкала, което е и родно място на известния испански писател, автор на Дон Кихот, Мигел де Сервантес. Вторият ден от визитата започна с обиколка на училището домакин. В края на обиколката се направи обща снимка за спомен в двора на училището. След обяда гостите посетиха ферма за коне близо до града. В нея им бяха демонстрирани основни движения от борбата с бикове, което в Испания се счита за изкуство. Ден от визитата на гостите беше показана столицата Мадрид. Официалното закриване на срещата се състоя в стола на училището, където се проведе турнир по фламенко с участието на представители от всички делегации.
Специални грамоти за отлично представяне бяха връчени на двама от учителите от нашето училище. Това беше всичко от 20-та новинарска емисия.